Здравейте машини, аз съм Стефан Зомбари и добре дошли в новото видео, хора. Днеска, както и обещах в предишното видео, ще си говорим за световното първенство, ще коментираме четвъртфиналите. Не станаха много големи изненади, но изчакайте, малко по-късно ще коментираме. Преди да започнем видеото обаче, както винаги, моля ви, харесайте видеото, абонирайте се за канала ми, следва много контент в канала, така че не го изпускайте. Предлагам ви да започваме директно. Интересни матчове, последните два от които стигнаха до продължение, но мисля да започна пак по реда на нещата. Първият матч в четвъртфиналите беше Франция-Марокко, хора, 2-0 за Франция. Често казвам, този матч съм разочарован много от Марокко, очаквах много повече от тях, но се усети и докато гледах матча, се видя доста лесно за Франция, все едно контролираха през целия матч нещата на терена и според мен заслужено продължиха напред. Килиан Мбапе с нов гол, който го прави вторият човек в историята на световни първенства 20 гола след Меси. Този човек има в 20 мача 20 гола Килиан Мбапе, изключителен ненормалник на тема световни първенства и със сигурност след това световно първенство, евентуално казвам, ако Франция вземе световно, този човек ще бъде според мен най-велик играч, играл някога на световни първенства, защото това, което прави е ненормално просто. Втори го вкара Осман Дембеле, но за Марокко мога да кажа само евола на Буно, защото ако не беше Буно този матч, сигурно ще да им вкарат много повече голове. Буно стана първи играч на световни първенства, който е спасял 4 дуспи, което е уникално. И също така и се изкарва статистика, че на световни първенства от 9 дуспи съм вкарани само 2, което е нереално просто. И е уникален вратар, но човека явно иска да взима кеша в Саудитска Аравия на 35 години, иначе мога да си кажа, че съвсем спокойно може да играе в топ първенство за топ отбор, но човек си иска кеша сега, какво да ви кажа. Такова е. И мисля, хора, да преминавам следващия матч. На Франция Марокко не станаха чак толкова интересни неща. Заслужена победа за Франция и смятам директно да преминавам следващия матч. И да, хора, смятам да преминем към следващия матч. Испания, Белгия, 2-1 за Испания и нов късен гол на Микел Мерино, героя за Испания. Наистина не мога да повярвам, този човек се превръща като герой за испанския национален отбор. Втория Оле Гунар Солскияр, как за Ман Юнайтед. Направо ева, испанците обаче отново неубедителни за мен, но някакси си на полуфинал на световното първенство. Не че имаха някакви много тежки опоненти, освен Португалия, пак казвам, но испанците си на полуфинал и често казвам според мен заслужено. Белгия вкараха първия гол на това световно първенство, защото сега испанците не бяха допускали гол. Но, какво да ви кажа, Белгия си надскочиха очакванията, за мен четвъртфинал даже им беше много някакси достигнаха там, така че това за мен е достойно представяне за белгийците. Но се видя, че по време на матча Испания контролираха нещата, се даваха повече положения. Естествено, основната тема на този матч е контузията на Тибо Куртуа, който след матча си каза, че е можел да продължи да си само на вратата, но Руди Гарсия, треньор на Белгия, е преценил да го изкара. И, както се видя, втория гол на Испания стана директно след грешка на Сени Ламенс, който при удар на Кобарси не можеше да фане топката или да избие настрани и топката директно попадна в Микел Мерино, който на празна врата се вкара. Такова е, ако на вратата беше Тибо Куртуа, не се знае. Другата интересна тема по време на матча беше, че Педри не започва като титуляр, но се видя, че решението на Делфуенте е добре, тъй като на него място стартира Фабиан Руис и той вкара първия гол за Испания, така че не е било чак толкова некомпетентно решение. И това е, хора. Според мен другите два матча са по-интересни за коментиране и имаме повече неща да коментираме. Така че си мисля да продължаваме към тях. Хора, следващия матч по програма беше Норвегия-Англия. След продължение англичаните измъкнаха победата с 2-1, 2 гола на Джуд Белингъм. Този човек просто е феноменален футболист, хора. Джуд Белингъм просто той вече няма и спор, че има по-добра история за английския национален отбор. Всички тези легенди, Джерард, Лампард и Сколс, просто той човек е феноменален и хубаво, че са той Хари Кейн, за да може да бута Англия напред. Но
трябва да кажа и трябва да коментирам естествено най-спорната ситуация в този матч. При първия гол на Англия ситуацията с... Да го обясня, ако някой не знае. Има аут за Норвегия, вратаря на норвежците се лета топката и самата топка при летежа пада. Не пада, удря кабела на една от камерите горе, над терена. И топката се рикошира, променя траекторията си, по повторените, които съм гледал естествено, отива при Антони Гордън и така става атаката при гола на Англия. Сега. Не знам как говори се уж, че топката, че чипа в топката, тъй като в топката има чип, който цензурира всяко малко докосване, уж не цензурира нищо. Не знам как усеща топката някакъв малък косъм от главата на хърватски футболист, а не може да усети това. Не мога да повярвам. Но поредно спортно положение, тъй като по правилата се говори, че ако топката удари някоя камера или нещо се рикошира, трябва да е спорна топка. Пак се повторя, съдийство на това първенство е скандално. Според мен свират съдии, които са изключително некомпетентни. И както наблюдаваме, няма много съдии от Европа, между другото. Те Те реферите на това световно първенство за големите мачове са някакви южноамериканци или африканци, които не мога да го разбера. За мен за топ мачовете трябва си европейци. Съжалявам много, за мен те са най-компетентните съдии. Това ми е мнението и няма да си го промена. Но Норвегия все пак поведаха след уникален гол на Шодралуп, който играе за Бенфика и според мен следващото може да получи много добър трансфер в подбор. Според мен това е грешка на Джордан Пикфорд, да, много добър удар, но който според мен по принцип не трябваше да удара центриран, но се получи като удар, но по-добър вратар от Пикфорд и според мен по-висок вратар от Пикфорд, който няма динозавърски ръце и така, го фаща този удар, но това е, норвежците се повераха и при 1-0 имаше много чиста ситуация, 2 на 1 норвежка контратака с Сьорлот от Тихана срещу защитника на Англия. Мисля, че беше Марк Гихин, но не съм толкова убеден. Буквално Сьорлот имаше коридора да подаде към Халанд и да стане 2 на 0, но той реши да не му подава и да се населе. След това не мога да повярвам и като гледам играчи като Сьорлот, пак се повторя, един от любимите мафове, не знам как са футболисти, камо ли че играе за Атлетико Мадрид, мога да повярвам, но това го коментирам, защото става 2 на 0 за Норвегия и горе-долу матче не че свършва, но ще стане много трудно за англичаните да си помислят, че могат да се върнат в матча. Но, пак казвам, Джуд Белингъм кола. Това е историята от матча и скандалното решение за мен да не бъде прегледана камо и на вар ситуацията за гола на Англия. Първия. Но това е, хора, това исках да коментирам за този матч и пак ви призовавам, пишете в коментарите какви са впечатленията, съгласни сте с мен или имате друго мнение по въпроса, ще се радвам да прочита. Да преминем според мен към последния матч. Аржентина-Швейцария 3 на 1. Победа отново на Аржентина след продължение и естествено да коментираме най-говорената тема по този матч. Червения картон на Брил Емболо, изключително малумна ситуация. Не знам какво прави Брил Емболо, да си го кажа, според мен 100% 100% два жълти картона е червен, особено втория жълт си е кристално жълт картон. Човек е на тъч линията и симулира, не знам какво прави при положение, че знае, че има VAR. Друг е въпросът, че при тази ситуация първоначално се свири фаул за Швейцария и се дава жълт картон на Леандро Паредес. Сега, ако съдята в тази ситуация не даде жълт картон на Леандро Паредес, според мен нямаше да бъде викнат на ВАР, тъй като той беше викнат от ВАР от съдиите, за да може да се отмени жълтия картон на Паредес и евентуално да се гледа за жълт картон на Брил Емболо, втори. Пак да повторя, ако не беше даден жълт картон в тази ситуация, за мен нямаше ходя да се гледа на ВАР, така че малко и късмет тук за Аржентина, но това е. Често казано, Аржентина пак не ме убедиха, че са толкова добър отбор, но отново турнирен отбор, знаят какво правят, опитна държава и отново продължиха напред. Само да
да кажа, че съм впечатлен даже от Аржентина колко ситуации вкарват след центрирания. Съм забелязал, то са добри от центрирания и от корнери. Но не знам как ти вкарва Алексис Макалистър. Това са едно малкия му хора да ти вкара с глава. Как Алексис Макалистър ти вкарва гол с глава, не мога да разбера и няма да го разбера. Той пича е висок 1,50 м с дигнати ръце. Как е възможно, не знам, но му се получават нещата, тъй като и в Ливърпул е вкарал гол с глава. Наистина не знам това как става, но получават му с нещата. Ева продълженията на матча, тъй като Дан Дой изравни преди червения картон на Швейцария, изравни резултата 1-1. Хулиан Алварес кара един гол на турнира, феноменално изпълнение, не специално за вратаря, и после късно в продълженията Лаутаро си вкара за 3-1 и аржентинците победиха Швейцария 3-1. Също така Лео Меси стана първият футболист с основни първенства с 10 асистенции, че Лео Меси продължава да подбравя рекорди. То след 34 финали и мисля да не ви губа времето, а директно да почвам да коментирам полуфиналите на турнира. Полуфиналите идват, така че мисля да не ви губа пак да се повторя повече времето. Първият матч от полуфиналите и естествено ще си кажа моите очаквания според мен кой ще бие. И само да вметна, от четвъртфиналите нищо не сбърках, то си победиха и фаворитите, но може да стане, знам, но не стана и си познах всичко четвъртфиналите. Моите очаквания се случиха, така че се радвам, че познах най-после нещо. Полуфиналите, хора, да започнем с първия полуфинал, да не се отмятам, Франция, Испания. Тук е много интересно, но бих казал, че според мен французите ще бият Испания, тъй като отново повтарям се в предишни видеа, не виждам как испанците ще спрат тази атака на Франция с такива футболисти в такава форма. Те махнете, че имат такива футболисти като Майкъл Олисе, Килиан Мбапе и Осман Дембеле, а те са и във форма. Най-лошото, просто не виждам как Франция и Испания ще спрат френската атака, макар че испанците са най-добрата защита на турнира, но пак не виждам как ще стане това, тъй като Испания имат само един допуснат гол в предишния матч от четвъртфиналите. Обаче очаквам, както казвам, Франция да победят, тъй като според мен французите ще вкарат минимум 2 гола, а аз не виждам как Испания ще вкарат 3. Това е проблема. Очаквам и си мисля, че Франция ще победят Испания. Мисля да преминаваме към следващия матч да коментираме Англия-Аржентина. Тук вече ми е по-скоро 50-50, хора. От миналия матч този ми е по-50-50 и не знам какво да ви кажа. Но имам усещане и си мисля, че отново ще има, както казах преди, ще видиш и оставя линк в описанието, ще има Томас Тухел мастер-клас и Англия ще продължат напред и ще елиминират Аржентина. И според мен финала, това е моите очаквания, ще е Франция, Англия, но не искам да изключвам аржентинците, изключително опитен отбор, пак да се повторя, знаят какво правят, имат Меси, така че абсолютно всичко е възможно. Но според мен Томас Тухел е по-добър от Скалони и това ще се пролечи, надявам се. И аз често казвам, искам и за мен Англия да продължи. Съм по-радостен англичаните да продължат, тъй като не съм скрил, че не съм много фен на Аржентина, но не мога да казвам на бялото черно. Много добър отбор са и знаят как да печелят мачове, което е най-важно в такива турнири. Пак да се повторя, няма се очуда аржентинците да елиминират Англия, но все си мисля, че трите лъва ще бият и ще продължат и финал ще Франция и Англия. Това е. Мисля да приключвам видеото. Харесайте, абонирайте се. Безплатно е, гоним 150 абоната. Коментирайте видеото, какво са ви очакваните и също така да ви съобща. Отивайте в TikTok и ми последвайте TikTok страницата, TikTok профил ми, тъй като почвам да качвам видеа и там. Така че съм ви много благодарен, ако отидете и ме последвате там и харесате първото ми видео. Това е, хора. Световното е към края си, остават още 4 мача, така че нямам търпение да ги гледам и да коментирам после с вас и да видим дали очакванията ми ще са правилни и дали съм ванга. Това беше доста жалко, така че мисля, че е време да приключим видеото. Пазете се, хора, абонирайте се за канала пак, да ви призова и ще се видим другия път. Чао, чао!